Пейте чай, сестра ми, най-яката. Ма най-яката дупка. Чпък, откъде си? Ние сме от Варна, що? Първо ми ***ви. Свиквай с мисълта, кучка! Че ще говориш те на сестра ми? Ти няма да говориш те, защото ако те срещна прав, ще ти навъря главата в къс. Ами това за мен е едно много смотано същество и го мразя от дън душа. Някакъв с някакъв перчем ми се прави, ми се такова и ми се отваря тука. Да, аз съм Аскепем звезда. Всеки, който е чувал за Аскепем, знае кой съм. И всеки, който в момента гледа този клип и казва, че не знае кой съм, вече знаеш, аз съм Николай Попов. Запомни това име, кучка. Ще го поздравя с тази песен. И да ти кажа, аз не съм много малка, аз съм трети клас, пък чай четвърти. Само на тебе ще казвам средни пръсти, що не може ли? Много не съм малка. Ще ти говоря как си искам, Медуза. Айде, лягай, миличка. Да пресичам на червено и да се пия с по-големи от мене. Що, някакъв проблем имаш ли? Никога не съм правила нещо с някой за наркотици, но за пари. Ако искам наркотици или пари, вече ще ми го осигури майка, а други ставка. Ама ако искаме кой ще се събличат нещо по пейно, има ли? Айде като си толкова надъхан или надъхана, ще се стага да видим кой си анонимен селски пияч. Аз анонимен селски комплексар. С устата! Да. И не обичам да правя да се обичам. Няма ли? Няма ли да това ми е нещо човечно или... Да. Що в Америка, в най-яката държава? Боже, аз съм на 10, тя е на 8, как да знаем, ако не е голяма тайна. Откъде да знаем, ние да не сме зубари, като вас? Да. Значи не знам за колко тъп ме има. Ти разбираш, че през 1681. 1681, разбира се. Не съм чак толкова неграмотен. За пореден път ме питате кой е по-тъпак Васил Левски, престанете! Погнете като него, бе! Погнете, бе! Чао, да най-яката музика.